То Спайдермен е под Гарфилд. Взел Спайдермен. Забравяш ли пак? Да. Това е пълно Гарфилд, бе. Ти ще го вземеш. Но аз не исках Гарфилд. Сега Спайдермен. Още една игра, тихо мутни. What? Добре, ще ми взимаш ли Стич или не? Добре, ще се пробвам за Стич, ама след това ще се пробвам и за Спайдермен. Какво става? Това е 1 лев. Това е съдбата, която ти казва не дей. Надявам се, аз съм взел повече от играчка от всеки тук. Чакай малко, ще трябва сега да се съсредоточавам. Спайдермен? Да. Как го пусна, гадняра? Нищо, взех не Стич. Аз съм майстор на тази игра, виж. За колко опита взех 3 играчки. Така в училище взимах 3 и ги давах на маските. Голям Дон Джовани. Да. Айде,